Здравейте хора, аз съм Power и както сте видели от заглавието, аз днеска ще правя томбола. И да ви покажа, първо, имам вече съседи и много са кефя и взимаме сега спид от тях и да се върнем към томболата. Томболата съдържа такова нещо, златни ябълки, 4 спидки, блейзрод, 9 легендарки, 4 стрендки, така, значи стак златни ябълки, така, фулка, той също е фул, тук това също, недърлар, това стака, и за да се запишете, пишете запис, тире и никъви, например, например, Томи. Например, Томи ви е ника. И така пишете в коментарите, лайквате клипа и се абонирате. Пожелавам ви късмет и ще изтегля томболата след като се съберат гордо от 20 човека. Затова споделяйте клипа с приятели и пожелавам ви късмет. И